Здравейте хора, днешното видео отново ще бъдем в Roblox, защото не знам на какво друго да снимам, понеже имам доста малко време за... Какво? Чакай бе, какво крещиш ти бе, чай сега снимам. Хора, това е самата Roblox, в смисъл... Roblox е Roblox. Моя братовчет ми предложи една игра, която се казва буквално ето тази игра Noob Pro. Аз я почнах от вчера и буквално вече май стигнах до One Piece, не знам, също. Хора, сега това е въпросната игра. Аз имам тук един Неджи, един Киба и Хината е тук също. Те имам си героите тук. Ето вижте, показвам ви как се играе. Значи, ако сте силни... Какво искаш бе? Снимам! Ма ти може и да не виждаш, ама важното е хората да виждат. Хора, ето тук аз ще се отида на втория етаж сега и ще почна да бия Саске с двете глави, който също е адски слаб. Това е тази игра, ще поиграем още малко да побием още някой и после ще свършваме този клип. Хора, вижте за какво става въпрос тази игра. Какво трябва да трепиш някакви създания? Тоест това не са създания, са герои от анимето. Аз се трепя за Буза. И вече съм го отрепал. Сега ще трепа идеи да... Какво? Хора, вижте как я трепим. Тоест го трепим, защото това е мъжно. Така, ето вижте какво печелите. Печелиме на хидално оръжието. Сега на мен не ми сходи при One Piece, но после като за края на клипа ще отидем и там да ви покажа. Ето какво да трепим още една дейда. Сега ще отида да трепя и те от първите, аз между другото мога да скупя герой. Аре да отидем да видим какъв ще е той. За какво ще го използвам. За украса. Те всички са за украса по принцип. Така, ще отрепя и тук някой. Хора ще дореме и тук ще трепна и тоя. Ето хора, взимам си герой. Киба. Сега Сакура се върне. Предсказвам, че е Сакура, нали? Ама аз така да честно. Брат на мен само Сакура ми се пада постоянно. Най-хубаво се откажа, защото... Сега хора, ще ви покажа на One Piece нивото, защото имаме само една минутка. Още една минутка клип ще направим. То стане още една минутка, просто да ви покажа за какво става въпрос с тази игра, как се играе, как печелиш оръжие, герои. Показах ви откъде си взимате героите, такива неща. Ето тук това може да го изтрепим за една минута, според мен. Ето, трепим го. Както виждате хора, това е целта на тази игра. Малко скучничка е, но още нали пасва се нещо, не е толкова скучна. Обаче, ако сте много добри на тази игра и ако някой изобщо играе, да ми напише в коментарите, ако иска да продължавам с тази поредица.
Та много се радвах, че гледахте, абонирайте се към банката и айде чао!